Здравейте, аз съм Ленко, а вие сте с канала на Fishing Zone. И току-що пристигам на водоем за спортен риболов Негован, където е част от професионалния отбор по спининг риболов на Fishing Zone. Днес Боян Ярков ще ви разкаже за риболова на американки, едно уводно начало за хората, които евентуално биха изявили желание да практикуват този риболов. И също така тук се намират и Петър Лаков и Люси Дремова, които са част от националния отбор по ария риболов. Съвсем скоро ще има световно първенство в Румъния и те ще са част от отбора, който ще ни представи там, така че ще ги видим и тях. И ето го и Петър Лаков, който загрява клатушките, воблерите и силиконите. Даже до сега само на клатушки и воблери, като поспря, реших да видя силикона дали нещо ще дигна. Това е Мартин, но от попълнение в екипа на Fishing Zone. Някои от вас може би са го виждали и в магазина. В магазина със сигурност. Е, сега на някой друго видео ще видят. Да се надяваме. Между другото, днеска му е първия риболов на американки на затворен водоем, нали не се лъжа? Да, като цяло първи риболов за пръстъри. Ага. Не сте прости ви тук на слънце. Ето го и Люската, който е част от националния отбор, който ще ни представи скоро на световното. Как е? Подгряваш ли такъма? Подгрявам всичко, обаче риби няма за сега. Е, Те първа. Първа като пуснат малко ще половим, надявам се. Ето го и Боянчо, дясно екраните, който след малко ще ви предаде уроците. Ще видим. Кой урод? Добре, Боянчо, ще се видим. Сега ще дам думата и на Боян, а при това вие може да се абонирате за канала, да харесате видеото, да го споделите с приятели, а аз ще съм благодарен за което, защото по този начин ни подкрепят. Пожелавам ви приятно гледане. Днес ще се опитаме да половим малко платени пастърви. Дойде им времето вече. Позастудя бая, сутринта беше 2-3 градуса някъде. Водата е тя поистина. По водоемите тук около София, на повечето места вече започнаха да пускат пастървички. В случая ще се опитаме по-точно сивени да ловим. Американки в момента няма тук. Но то реално си е едно и също. Що стане въпрос за какви примамки се използват, нали? Намираме се на Негован. В момента се намираме на платения водоем на Негован. Вече има и доста новооткрити водоемчета около София, както и в много части на България вече като цяло. Редовно се пускат рибки, на много места има и балканки вече, сивени, американките са ясни. Като цяло един риболов, който напоследък набира доста голяма популярност. Пък и не случайно, много е приятен. Той си е една истинска почивка. Масово на водоемите като този има ресторанче, на което да се седне или да се хапне на обяд нещичко. Нали, много е спокойно и приятно и вече рибите към това са един доста голям бонус. Основни примамки, които ползваме по тези водоеми са клатушките. Това е, нали, утвърдило се като една примамка, която е най-удачна за този вид риболов. Елементарна за ползване. Предлага се в много варианти. Нали, има едни 7-8 варианта, може би, които са, така, да кажем, задължителни, нали, от които се стартира, с тях се започва. Нали. Става въпрос за 2-3 различни грамажа, да кажем, по-лекички и по-тежки. И като тези грамажи да бъдат, примерно, във всеки от тях в 2-3 цвята да го имаме. Хубаво е, нали, да се разполага с варианти, които са по-светли, други по-тъмни. Трябва да има ли някакво разнообразие, за да може да сменяме, когато не искат на едно, със сигурност ще искат на другото. По-рядко се използват воблери, но има доста моменти, в които се налага да бъде така. Основно се ползват воблери, които са тип кранкове. Те са си специални воблери всъщност за арея. Обикновено са изплаващи, имат големи лопатки, играят много активно на супер бавно водене. То това има идеята на тях. Все пак тук се лови, нали, в затворен водоем, няма течение. И това са ни малко по-капризни риби, които обикновено искат нещо, което да им привлече вниманието. Въртящи блесни почти не се използват. Случвало ми се да лова няколко пъти с въртележки, но не е примамка, която да е за предпочитане. Друг вид примамки, които често използваме, са силиконите.
най-често тип червечета и ларвички разни. Те обикновено намират приложение, когато се понабоцкат рибите на клатушките и станат по-пасивни, не искат да преследват някоя примамка активно. Тогава залагаме на силикончетата. Клатушките са супер елементарни за използване. Единственото, което трябва да се прави, е бавно, равномерно навиване, като бонус към това може да направим някое леко придръпване от време на време за допълнителна вибрация, ако има някоя риба, евентуално да можем да я издразним. Има си тънкости, рибите всеки път са с различни предпочитания и това е интересното, нали? Защото знаеш, че пред теб има риби, въпрос е да намериш някакъв начин, метод и примамка, нали, чрез който да ги хванем, то това го прави интересното и... Нещо, което се показало по време на състезанията, че риби има, въпросът е на какво? На какво и как? Няма нищо сложно, разбира се. Ето тук сега може да ви покажем една част от скромната ми селекция с блеснички. Подредил съм си ги тук по моделчета общо взето. Като варианти мога да покажа първо най-лекичките. Започваме с Яри Пирика в случая на 0,5 грама. Тя е една малко по-специфична блесна. Рядко се използва. Това е за моментите, когато рибите, нали, са в повърхностния слой и събират мушички, разни бокучета от повърхността, за да ги ядат. Тогава се ползват масово такива леки клатушки, като най-удачна от тях за мен лично е T-Roll на 1 грам. Ето тук почти всички цветове са от този модел. Това ми е една от най-успешните блесни, както и за свободен риболов, когато рибите са близо до повърхността, както и за състезанията, разбира се. Но моделите, които най-често използвам, са пак тези на Яри, Ringo Midi, в случая на 1,8 грама. И още по-универсални от него модел, Ringo Midi Hammer на 2 грама. Това е един модел, който ми върши работа общо във всякакви ситуации. Той позволява водене на бързо, на бавно водене, нали, бавно и на бързо обиране. И позволява воденето както близо до дъното, така и в по-горните водни слоеве. Просто много добре са го измислили като форма, като грамаж и една перфектна комбинация. За моментите, в които е нужна по-голяма дистанция, рибите са по-надалеч и трябва да ги достигнем по някакъв начин, най-често използвам пирика на 2,6 грама и First Order четата на 3,6. Това са едни клатушки, които са супер лесни за водене. Буквално само се хвърля и се навива, нищо повече не е нужно. Друг вариант, който така доста често използвам, е T-Fresh във варианти на 2 грама и на 2,4. Това е една блесничка, която е предназначена за доста бавно водене, когато са по-мудни рибите, искат нещо, което бавно се движи, без да се налага да го следват бързо. Тогава той ми дава най-добър резултат. Бавно водене, близко до дъното, почти сигурен успех всеки път. Като стане въпрос вече за такъмите, които се използват за този вид риболов, най-често това е въдица до работен диапазон около 5 грама. Така или иначе по-тежки примамки за пастървите затворени водоеми не се използват. Макаричка обикновено размер 1000 до 2500. Влакното трябва да е тънко задължително, плетено. Обикновено 0,4 като вариант по японската номерация, един така най-оптимален вариант. Вече, нали, ако сте по-напреднали в този риболов, влакно 0,3-0,2 е още по-доброто решение. Много по-голяма чувствителност, доста по-голямо замятане като дистанция се получава с тънкото влакно, дори на най-леките примамки. След плетеното влакънце, задължително трябва да имаме и флуорокарбонов повод. Като диаметър, най-често аз лично използвам около 0,15 и малка карабинка. В случая аз използвам въдичка на T-Walk, GIST 69TZ.
Това е един вариант така от високия клас на марката. Въдите, с която лова повече от 3-4 години, може би, станаха вече. Доста състезания ми е спечелила. Но, разбира се, има и много по-бюджетни варианти. Нали, за всеки един от вас, който желая се пак да опита този риболов. Като по-конкретно става въпрос за Savage Gear въдичка, AG2 вариант. Тя се предлага в няколко подходящи варианта. От 1 до 5 грама е най-подходящ, може би. Макара в размер 1000 би била най-удачна за въдичката съответно. 2000-2500 също са удачни като вариант, нали, според зависи и производителя най-вече. Тук в това видео наблягам доста на теоретичната част, но ако искате да видите риболови, може да ги погледнете в плейлистата за риболов на американска пастърва. Мисля, че споделената информация от Боян е безценна, а който желая да научи повече за самия риболов или да се оборудва за този риболов, може да заповяда в магазина на Fishing Zone, който се намира в София на улица Вихрен 45А и вярвам, че Боян ще даде още по-правилни насоки за този риболов. Винаги сме готови да помогнем с каквото можем, да отговорим на въпросчета, всеки който каквото има да пита, стига да можем да помогнем, ще го направим. Но сега освен да хванеш някой рибка за цвят. Време е да опитаме все пак и това. Да. Какво стана, бе? Откачи се малко. Малко се откачи. Еми, скуки без контри, така става, ама... Част. Ето, че експериментите понякога се оказват правилното решение. Тук видяхме, малко риби се бяха събрали на плиткажа в тръстиките. Добрият стар пойнтер си каза своята дума. Много интересно му предаваш. Шарена игра, така да кажем. Да. Оп! Ей! Видя ли го как излезе, човек? Гледай, сега ще го фанем, няма страшно. Мислиш ли, ще удари пак? Естествено. Само да притре... Оп! Завъртя се. Айде, де. Голямото наблъгване. После разправят, че бил скучен риболов. Тук малко се едно си на река. Сега ги видях, че уж спуснаха шлюза. Влезна повече вода. Един два удара и фанах един клен. А, хубава работа. Да. И сега се чуда дали предишната ударче беше също на клен или на сивен, че играят някакви рибки, ама... Пепи, искаш да разкажеш малко и за предстоящия световен шампионат, който ще се проведе в Румъния? Ами... Ще се проведе на същия водоем, на който бяхме сега с отбора в Румъния на Атлас турнира. Много интересен водоем, доста по-голям от тези, които ние сме ловили тук в България. Специално проектиран за състезания. Там не пускат свободен риболов, единствено състезания се провеждат. Водоема е 80 метра дължина и 40 метра широчина. Като състезанието е и от двете му страни едновременно. Състезатели се разделят на групи, които ловят от двете страни едновременно и се въртат през определено време. Формата е доста интересен. Ние от година, може би, да, тази година и малко от миналата почваме да играем по тези правила с директни двубои. Директните двубои са, ако участват 10 човека, всеки играе по 2 мача срещу всеки. Като мачовете са късички, между на световното са по 15 минути. Ние ги играехме тук по 30, защото бяхме по-малко хора. И всеки един матч, ако го спечелиш, взимаш 3 точки. Ако завършиш равен с уловени риби и двамата състезатели взимат по 2 точки. Ако завършат равен без риби, взимат по 1 точка и съответно загубили. Ето една пастърва, току-що ми удари. Загубили, не взима никакви точки, като накрая се събират всички събрани точки на всеки състезател и на базата на тези точки се прави класирането. Ако случайно има равенство, се гледа кой е спечелил повече мачове чисто без равенство. И в крайна сметка, ако и там има равенство, се гледа кой е ловил повече риби, като рибите са последния критерий и така се избягва фактора късмет да си падне някакъв хубав бокс, където ще надърпаш много риби и после може да не се представяш достатъчно добре, но въпреки хубите многото риби да спечелиш, при този формат няма такова нещо, трябва да хващаш навсякъде максимума от рибите. И сега на този ден в Румъния мисля, че ние добре се представихме, просто видяхме къде имаме пропуски. Имаше
някои примамки, които ни липсваха. Това беше идеята да идем да проверим другите състезатели на какво ниво се скоро разполагат. Постепенно ги набавяме тези примамки. Става въпрос за някои воблерчета, някоя друга клатушка. Иначе като техника, мисля, че не отстъпваме на другите отбори. Добре се справяме. И се надявам сега ноември месец, като се срещаме с още 10 държави, някои, които са водещи в тези спортове, те имат традиции в този риболов. Повече от 10 години имат, например, Италия, които са фаворитите и миналогодишните световни шампиони. Те имат много такива водоеми, целогодишни, където тренират нон-стоп, докато ние тук сме с нашия сезон е късичък от октомври до февруари-март най-късно и то повече стои, че са и такива водоеми, където количеството риба е малко съмнително и по-скоро не можеш да си направиш някакви преценки за бърз и интензивен риболов, който да тренираш състезателно. Но все пак нещата се развиват. Сега има проект за още един водоем в България, който вече ще е насочен само за такива мероприятия състезателни, с подобни размери, подобна дълбочина и надявам се и достатъчно количество риба, което да отговаря на изискванията и на конкуренцията, защото другите държави имат по такива водоеми, те тренират постоянно. Ани, успех на състезанието. Благодаря. И успешен сезон и на тукашните състезания. Ще се виждаме. Задължително. Боянчо, къде си тръгнал те? Ние тук ходим подир златото. Тук рекове. Шаранчета ли води? Шарани, да, на точки. Ето как се пускат риби в водата. Оха, и как тръгва? Колко бързо заминахме, да. Браво, Марто. И ето, човека шампион. Как бързо работи с кепа. Чак, не можах да отреагирам да пусна камерата, толкова бързо се случи всичко. Той тук мога даже точно пред това. Той дали този деца извъртя? Напълно възможно е. Марто, я покажи какво фана. Се фана го сутринта, ама. Его, младата надежда. Ако искаш, остави го в кепа, из кепа си го занеси. Той на цялата класика го е гипнал. Той да ти го показах сутринта ли е, Марто? Аз сутринта фанах на това пак. Я да видим на този труден риболов, на кой хващаш ти. Динята. Папа, динята ли го кръстихте? Да. Семките ги няма обаче. Браво, Марто. Шампион си. Имаш 40 секунди слава. Важното е, че я има. Има я, да. Ещо тук по средата между състезателите и как избухна. Заградено от ляво, от дясно обаче. Ти ти града в краката, е, Боянчо. Иска да яде нещо. Видях каланите отпред. Направо както защипа. Той си отвори устата, яко бе. Маля, ти тук три клатъчки мърят наляво надясно. То страшно бе. Оп, ето го. Браво е, Боянчо бе. Оп, бързата процедура. Служебна дъбачка. Я да видим. Ах, че хубаво клатро, ах, че хубаво клатро. Браво е, Боянчо, бе. Много красива рибка. А факт ли са? Я кажи някаква рецепта за тия рибки. Пърженки на фурна, сега как стават. Марто. Оооо, тос какъв е едряк. Браво е. Това път на бяла диня. Това е пепел от рози. Ти пепел от рози ли? Да. Его. Добре, че Марто да го снимам с риби. Боянчо, Боянчо. Какво става, Пепи? Боян се базика с мене и отдолу излезна един тигър. Ключвам. Браво. Това най-големия. Ако не е друго, поне са много красиви тия си. Уникални са, аз много обичам да бъдете на тинаши. Ако ги пуснеш в ръка, да живеят диви. Бесни. Стават, няма такива точки. Той даже виж как жълтите почти му ги няма. Да, иначе ти че един такъв блед. Ловил съм ги в ръка, сега много виж тигри. Отдолу като излезе, ти го виждаш още под водата, такъв цветен глътен. Беше добре. Все пак се получи някакъв риболов, макар и странен.
Я кажи, тук съвсем наскоро какъв риболов направи, аз ще приложа снимка. На кое? Не те чух. Риболова, който направи съвсем наскоро тук. Аха. Да, предния риболов беше доста по-силен. Рибите се взимаха много стръвно клатушките. Бяха се събрали тук в плитката част на водоема. Над 20-25 риби може би съм хванал някъде. Много силен риболов беше. Но днес нямахме този късмет. Все пак успяхме да изложим по някоя друга рибка. Бяха доста по-разпръснати. Нямаха точни предпочитания за примамките също така. Абе, динията сякаш по едно време... Да, може да се каже. Доста го предпочитаха този цвят при всички отстанали. Толко беше Е72? Е72 е цвета, да. Отпред е наполовина розов, наполовина зелен. С едно много интересно черно гръбче с брокат. Очакваме да стават все по-силни риболовите. Все пак сме още началото на сезона. Те първо предстои да се пускат и на други места, да се пускат по повече риби. И все пак американки, защото за момент тук са само сивени. Те са малко по... особени за ловене, така да го наречем. И те първа сега, щом застуде, още повече изстине водата. Се надяваме на доста по-добри резултати от днешния. Марто, ще го водиш ли? Ми, ако заслужава. Какво става, Марто, първия рия риболов, хареса ли ти? И като изключим малкото риби, като за първия риболов става. Имаш си калвента, имаш си някоя друга риба. Щом Марто хвана, значи всички могат. Да, щом аз хванах, значи всички могат. Добре. Люси, много далеко. Чао, Люси. Здравей. Дръгвам. Се видим. Да. Чао и до нови срещи.